Управлението за инвертиран сироп вече е напълно готово. Ето, тук има два предпазителя, които в случая играят ролята на ключове за захранването. Синия е за захранване на мотора, този е за захранване на нагревателя и на терморегулатора. Могат да работят независимо. Ето го мотора, колекторен с тахогенератор. Управлението е с TDA 1085. Ето, аз ще демонстрирам как работи. Тук може да се включва захранването на мотора. Ще включим и двете. Ролята на нагревател ще играе тази лампа, защото няма подходящ нагревател. Така. Включваме захранването на мотора. Времето за работа може да се нагласи от това циклично реле за време. В случай е нагласено на 10 секунди да работи, 10 секунди да почива. По време на работа могат да се регулират и оборотите. Ще сложим някакви минимални обороти. Ще изключи. Сега показва времето на престой. Колко секунди остават, докато се включи отново мотора. Така, терморегулатора е нагласен на 25 градуса в момента. Да изключи, на 20 да включи. Ето го и сензора. Сега ще видим как работи. Ще го допра до лампата. Сега на 20 градуса трябва да включи. Не мотора, да включи лампата. Ето, лампата се включи. И така циклично се повтаря режима, докато не се изключи захранването. Мотора се поддържа оборотите. Изключваме захранването на мотора. Лампата продължава да свети, докато не изключим този предпазител. Ето, гасна. Изключваме и другия. Благодаря.